Здравейте на всички, аз съм Fight Expert, ние сме FightX TV и сме готови да отворим легендарния чест, но преди това имаме един фри чест, който е зарядил, да видим. Сега да цъпнем няколко пъти на Twitch. Ето. Упс. Отиваме и ето тук. Е така. Оп, оп. Цъкаме бандитката. Отново се връщаме тук. В картите. Слизаме надолу. И цъкаме на Twitch. И сега, готови ли сте? 1, 2, 3. Отваряме честа. Майнер! Оу, шит. Гадост. Миньор. Оле-ле. Нова карта все пак. Може да направим някакъв миньор дик. Да видим някой френд. Проверяваме. Оп, дълбек. Ни. Търсим майнер дик. Спарки дик. О, майнер. Защо точно майнер, бе? Страшно се засърнат. Как така майнера? Добре, ще видим някой дик от Status Royal. И може да направим няколко френлита с него. Уф. Защо майнер? Това не е честно. Хич не е честно. Не може ли да дропна на Twitch? Не, аз цъкнах всяка друга карта, която няма. Освен майнеро. И ми се падна майнеро. Хаштаг повече няма да правя това на Super Medical Fest. Ето този дек. Колко съм я досъм. Копираме го на дек 1. И ще правим friendly battle. Тук предизвикваме една приятелка. И вече е левова. Добре. Скрилекс. Изглежда няма така майнер. Искам да стои така. Изглежда ще съм прави една битка. Така не е въпрос, така че може да спечелим. Той има майнер хора. Но ние не вече да ще получи денич. Точно на дона. Не удари. Тук пада.
Пратих! Как така ще ми вземе 32 купи, де? Просто дуня. Добре, ще изпробвам пуздик. Все пак в ничего да не спадаме. Ще чакаме на Twitch в шопа. Или ще ни хапаме от Super Magical. Добре, майнера отклони демиджа от екзекютора и това е. Това ли на неговото? Изравнихме резултата. Вау! Добре хора, да ще бием. Аз залагам. Добре. Пека, умри! Yes! Хайде! Сега и нещо ме обаче хора. Печелим! О май гад! О май fucking гад! Спечелихме! Пускаме една friendly battle за последно. Може да изпробваме и дека на слаби хора. Не, никой не приема. Да сменим дека.
файтнат, така че нямам нужда от скриншот. Мрази тази техника. Пишете в коментарите как да получат спелното чувство на ключ. Или поне бандит. Аз бях Fight Expert, а ние бяхме Fight X TV и ще се видим много скоро. Бай-бай!